Тази сутрин на 3 януари продължава. На старта на новата година пък официално Омикрон вече е регистриран в нашата страна. И големите въпроси сега тук са: какво е състоянието на заболелите от новия вариант и откъде е влязал у нас? Това ще разберем от професор Ива Христова от Националния център за заразни паразитни болести, където е единствената лаборатория, извършваща секвениране на вируса. С нея разговаря Християния Червенкова. Професор Христова, Омикрона вече в България поставя ли това началото на петата COVID вълна у нас? Омикрон се предава много по-лесно. Трябва да знаем, че е и с по-кратък инкубационен период и това неминуемо ще дигне много бързо случаите у нас, което де-факто ще бъде следващата COVID вълна. Аз съжалявам, че всъщност очаквах още малко да се забави, още малко да спаднат случаите, за да има глътка въздух за болниците, но това не се случи. На фона вече на намаляващия брой случаи ще започне да се увеличава и тук до седмица, до две ще имаме отново доста голям брой случаи. Очаквате до седмица, две, може би отвояване, отрояване, поне така виждаме в други европейски страни. Да, виждаме доста бързо нарастване на случаите и очакваме това да се случи и при нас. Освен това трябва да имаме предвид и ниското вакцинационно покритие при нас, което означава, че не само че ще има доста случаи, но е възможно и да не протича толкова леко, колкото са нашите данни за страни с високо вакцинационно покритие. Невакцинираните ли са най-рисковата група от обществото в момента на вечерта на тази вълна? Да, както и при предишните вълни, невакцинираните основно ще се разболяват и то по-тежко, но виждаме, че и една голяма група от разболелите са на практика деца, тинейджери. Препоръчвате ли децата да бъдат вакцинирани? Категорично препоръчвам. Това е начина, по който можем да ги предпазим. Твърде много са заразените всъщност по-млади хора. Ваксината е напълно безвредна и много-много ефикасна. При Омикрон наблюдаваме действително слизане под 15 години. Има ли тежки случаи при децата, при протича? Разбира се, че има тежки случаи. Да, по-рядко са, но има много тежки случаи при деца. Препоръчвате ли вакцинираните да си поставят бустерна доза? Категорично да, ако не искат да се разболяват. Със сигурност вакцината пази в първите 3 месеца. Минат ли 3 месеца е добре, препоръчително силно да се направи бустер доза. А една бустер доза дига, според различните проучвания, от 30, 40, дори до 50 пъти повече антителата. Хората се питат и забавихте ли се с изследванията, защото в продължение на може би 2-3 седмици така се обсъждаш и се говориш от различни здравни специалисти, че Омикрон е вече в България, но просто трябва да бъде доказан научно в лаборатория. Вие какво бихте отговорили на тези критики? Искам да кажа, че всъщност всичките 12 проби бяха открити в интервала. Една е от 16 декември, другите са от 20-22 декември, така че секвенирането не става за 2-3 часа, иска дни наред работа, така че не мога да кажа, че има забавене. Притеснително ли обаче това 12 проби, при един от заразените, той се е върнал от чужбина, откъде? Това е човек, който се е завърнал от Обединеното кралство, там има в пъти повишаване на заболеемостта. И същото време, тъй като хората са вакцинирани и отговорни, в пъти надолу е смъртността. Надолу е смъртността. И затова казвам, че не сме сигурни, че при нас ще протича по-леко, тъй като е много ниско вакцинационното покритие. Но трябва да се има предвид, че при един огромен брой заболели, дори нисък процент да го прекарват по-тежко и да постъпват в болница, отново ще се касае за огромен брой хора, които ще запълнят болниците. Какви са настроенията? Какво лично вие бихте препоръчали на здравния министър, на министър-председателя? Какво да предприемат? Към момента мерките, които са предприети, са добри. Въпросът е някакси хората да ги спазват. Ситуацията ще бъде следена много изкъсо и мерките ще се взимат в движение според ситуацията. Всички варианти седат на масата и много внимателно, както се казва 24/7, се наблюдава ситуацията, за да може да се реагира адекватно. Но сега е време
хората да се вакцинират, а вакцинираните да сложат бустер. Това е, което може да задържи разпространението на иначе взривоопасно разпространяващия се вирус. И не е невъзможно в рамките на следващите 2-3 седмици да бъдат вакцинирани примерно 300 000 души. Всички тези роднински приятелски събирания сега във връзка с празниците неминуемо ще доведат до обмяна на вируси между заболелите, макар и дори с леки симптоми, и другите хора. Така че отново до края на седмицата, до четвъртък-петък, ще получаваме проби, които ще направим секвениране следващата седмица и очаквам процента на положителните проби да бъде доста по-висок.